Хайде заедно да приготвим кучешката стая. В развъдник Далмеджик предстои голямо събитие. Дейкири чака бебета. И сега ще ви покажем как изглежда и нашата бебешка стая. Нужен ви е родилен бокс, приготвен специално за тях, играчки и мека постелка. Разбира се, до нея сме подготвили кантарче, за да измерим бебетата, легенче, в които да ги местим и различни продукти, които ще са необходими за тяхната хигиена. А вълнението вкъщи просто е огромно. Ние като собственици на развъдник Далмеджик сме членове на Български далматин клуб, които съблюдават за правилното развитие и чистопородното развъждане на далматини в България. И сега е момента да надаваме. Колко бебенца ще се родят при нас? Дейкири е толкова притеснена вероятно за бъдещото й поколение, че не спира да се гушка в меките възглавници на дивана. Очакваме и вашите предположения колко бебенца ще се родят.